Здравейте! Жената Мария взима нещата в своите ръце. Ето тези две ръце. Няма да ви обърна гръб. Минимум 10 позиции. Бъдете сигурни. Защо? Ще кажете вие. Защото първо започва класацията ТОП 10 и би било доста арт да подредим в нея 5 места. И второ, няма да ви обърна гръб, защото цветята нямат гръб. Следите ли ми мисълта? Да, добре. Аз съм нежно цвете и пръскам очарование. Това много умело правят и момичетата, които днес ще си разпределят местата от 1 до 10 в дисциплината изгряващи родни актриси с препятствия. Започваме с една хубавица, която няма актьорско образование, но камерата я обича, а покрай камерата и голяма част от мъжката аудитория. Даяна Ханджиева. След няколко епизодични роли в сериалите на BTV, Фамилията и Революция Z, кръстената на принцеса Даяна Хубавица изгря в главната роля на култовата сага Скъпи наследници. Даяна е просто... Мога само да ме е яд, че досега не се е появявала и не съм имала възможността да я гледам. Уникална, страхотна. Нова звезда, красива, да. Тя беше изключително интересно как ще се получат при нея нещата, но... Аз съм много впечатлен от нея, наистина. На екран харизматичната красавица е част от горещ любовен триъгълник, включващ Орлин Павлов и Лорина Камбурова. Само си представяме тази тройка и започваме да вярваме в чудеса. Ама въобще не му е зле. Аз съм сигурна, че той въобще не се оплаква. Но той май както в личния живот, така и във филма. Еми ето, то всеки според това, което... Какво да ти кажа? Значи в този горещ триъгълник с Лорина Камбурова и Орлин Павлов, не знам дали аз не се включа, защото... Макар и без да е стъпвала в надвис, или, както биха казали злите езици, които не обичат артшалчетата, именно заради това, че не е учила в надвис, Даяна превзема екрана като истинска кинозвезда. Тя има нещо много уникално и това е естествения начин на говорене, който много актьори, много трудно, сблъсквайки се с написан вече текст, трудно се справят. Много световни актриси не са завършили актьорско майсторство. Даже някои са по-добри от тия, които са завършили. Актьорското майсторство, както е талант, както е нещо, което не можеш да го научиш, така и всъщност има основни правила, които са задължителни. 10-то място за Даяна Ханджиева, която е влюбена в Америка. Пожелаваме и следващия път да не разнася пици, а директно да паркира в Холивуд, където ще и отива. Няма как да си кръстена на принцеса Даяна и да не станеш принцесата на народа. От скъпата наследница Даяна Ханджиева скачаме директно към следващата изгряваща звезда този път. От големия екран. Преди да чукне 30, тази чаровница вече си има признание от един много червен килим. Я я вижте. Борислава Стратиева. Красавицата, която влезе в класацията на елитното списание Vanity Fair за най-добре облечената актриса по червения килим на кинофестивала в Кан. Видях и снимката и наистина това е страхотно признание. Ами да, тя много се грижи за това. Мисля, че има така специално група хора или някаква марка, фирма, които й помагат. Но Борислава е супер. Борислава има много особени... черти, много, много интересно излъчване, много, много любопитна актриса. И стайлинга е различен, както и всичко останало. Тя цялостното и поведение на, така, на една по-различна актриса. Борислава получи голям комплимент от самата Ума Търман, която е гледала госпожица Стратиева в новия филм на Стефан Командарев «Посоки». Това си страхотен комплимент. Това само дига самочувствието. Естествено, че това всяко едно такова признание, нали, е доста голям гребен за егото, така хубаво да си го срещиш, но по крайна сметка актьора и за това живее, малко да си поначеше и егото. Тя ми е точно на световно ниво, ми е самото излъчване. Тя не ми е българ като българска актриса, тя ми е точно актриса за... навън. След ролята си в касов американски сериал, Боби Стратиева живее и работи в Лондон, където агентът ти се опитва да я качи на голямата киносцена. За сега хубавицата върви по звезди килими в Монте Карло, говори си лично с рапъра 50 Cent и чака своя голям миг. Борислава е много, много смела.
Харесва ми как разсъждава, харесва ми, виждал съм я на много места как се изказва и играе според мен добре. Добра е. Тя е много красива, но не по онзи стандартен начин, който сме свикнали. И това е така залог за сериозен успех, между другото. И характера, който тя притежава, ще отведе далеч напред. Девето място за новото име на родната киносцена – Борислава Стратиева. С пожелание до година в Кан да изнася и реч с благодарности към баба и мама. Поздравления за Борислава и за ролята и в Посоки и за свежото екипче в Кан, така да се каже, да си слуша агента в Лондон и далече ще стигне, аз си обещавам. Съдба, която предричам и за красавицата на следващата позиция. Моля силни възгласи ура и неудържими дюдюкания в позитивният им аспект за изгряващата актриса на номер 8. Лиляна Станаилова, музата на Асен Блатечки във филма му «Бензин», която само с едно размятане на косите е способна да налее бензин във всеки мъж, така че двигателят му да се взриви от прегряване. Ами то Блатечки много ги разбираш работите с жените. Ага, еми да, не се изненадвам, че тя играе любовта на живота му в «Бензин». Бих гласувал доверие, аз също, след като видях снимки. Аз като гледам тези всички нови актриси са само красавици, бе, ние верно си имаме най-красивите българки, са си нашата. Като Валери Божинов се изказах, тука има нещо, викам, тука няма нищо. Освен като актриса и модел, Лиляна има и самостоятелни изложби. Освен това свири на синтезатор. А напоследък все по-често се изявява и като българската Лара Крофт, като се включва в екипа по каскади в киното. Общо взето, остава само да може да прави мусака и да сменя накладките на колата. Много ми е красива. Аз даже когато я гледах за първи път, веднага почнах да питам как се казва, кое е това момиче, къде, какво, що и дали не беше тя моделка. Тези модели, те са, как да кажа, човек изпитва удоволствие да ги гледа, защото това са поддържани жени, жени, които изглеждат наистина добре и полагат усилия за това. Това е нещо, което всяка актриса трябва да прави. Всяко момиче минава през фазата да харесва бойбанди и да иска да се метне на мотора на Асен Блатечки. При негов дебютен филм главна роля си е голяма отговорност. Той какво беше там? По едно време беше секс символ, нали? Или още е? Още ли се води? Не знам. Той е до живота. Аз не мога да повярвам, Асен Блатечки как не се е влюбил в филма в нея. Те не са ли имали нещо извън филм? Надяваме се скоро да видим Лиляна и в още по-мащабни продукции. Или поне продължението с работно заглавие Дизел. Бързи коли, бензин в кръвта и Асен Блатечки попотник. Не чухте нищо друго, освен Асен Блатечки попотник, нали? От всичко, което казах ми аз така. Затова моите адмирации за Лиляна, която въпреки тестостерона на моториста режисьор Блатечки е останала професионалист и то какъв. Продължавам с още една родна изгряваща звезда, която има всичко за да разходи рокля с гол гръб из Golden Theater. Евелин Костова. Красивата актриса завършила в класа на Стефан Данаилов, изгря на телевизионния екран още на крехките 19 години. Тя беше маги, която всички се чуриха къде е в сериала на BTV. Красавица. Талантлива красавица. Само красавици? Аз не знам какво да кажа вече. Изчервих се. Много е важно да може да се променяш със свето едно червило и я прави коренно различна жена. Значи, според мен на нея ще е много лесно да й дават различни роли във филми. Остава само да може различните характери да взима, не само външния вид. Тя е много целенасочена, упорита, доста сериозна и трудолюбива, която аз винаги уважавам. След още няколко успешни проекта, Евелин изгря отново в запомняща се роля в култовия сериал на BTV «Столичани в повече», където веднага се заговори, че има нещо повече между нея и партньора на екран Иван Юруков, което е разбираемо. Изпан да се снима Евелин Костова, пак ще тръгнат такива слухове. Тя е много секси и аз не знам, колкото и да си добър актьор от желязо, трябва да си да...
не стане работа, смисъл, нали, точно работата да не стане. Това да има толкова много сериали е чудесно за актьорите. Ние, деца вика, от това си изкарваме хляба, защото сцената много не храни. Освен на кино и телевизионната сцена, Евелин Костова най-безпардонно се остави и в ръцете на Асен Блатечки, който я режисира в новата френска постановка «Нашата голяма френска сватба». Той си обича такива красавици. Той е хубав. Той има вкус просто, човек. Асен Блатечки хваща ги тия неща, човека. Не може да му се отрече. Седмо място за сексапилната хубавица Евелин Костова и от името на всички себеуважаващи се мъже в републиката. И я молим скоро отново да се появи на екран. Усещам с теб, че се влюбваме, не можем да спрем. Доста време Евелин Костова беше по-известна като онази Откъде е Маги, но с упорита работа и завиден талант хубавицата се наложи на екран. Едно място над Евелин е една друга изгряваща родна актриса с инициали, които отварят много врати в България, а именно Б. Боряна Братоева. Момичето, което след като се лута в дебрите на правото, влезе с 7-часово закъснение в българските сериали, но за това пък не се поколеба веднага да впечатли цялата мъжка аудитория от 6 до 80 годишни. Много сладка също, много е красива и много талантлива. Харесва ми много. Тя има едно детско излъчване, една доброта. Боряна е супер. Боряна е голямо слънчице. Винаги е удоволствие да се срещна човек с нея. Тя винаги е усмихната, винаги е заредена с позитивна енергия, винаги ще накара теб да се усмихнеш. Госпожица Братоева получи и престижната награда Икар за дебют през 2016 за ролята си в театралната постановка Сестри Палавери. Ето, ако беше станала адвокат, Боряна нямаше да има къде да изнесе реч, в която да благодари на баба си, и то от сцената на Народния театър. Когато се срещнеш с камерата, се влюбваш и до там. Както жените в Асен Блатечки е същото. Е така, край. Няма как да кажем, и те не са важни. Просто тук едни награди, така ги раздават тия награди. Не, напротив, наградите са си важни. Да спечелиш Икар или Аскер, нали? Определено е важно за актьора. Ние си имаме тези две сани. Това е един атестат за това, че очевидно работата ти се забелязва. Шесто място за красивото лице и младия талант Боряна Братоева. И да продължава напред, още по-успешно и от Кобрата. Боряна Братоева изгрява в сериала на BTV 7 часа разлика, но явно под крилото на Ваня Цветкова е успяла да открадне доста занаят, защото от тогава снима успешно и в киното, и в телевизията, и на театралната сцена. При такава конкуренция си е много престижно да си на пето място, а на нея просто и отива. Йоана Темелкова. Мене? Как точно? Млади? Какво? Красиви? Една впечатляваща млада дама, за която не можем да кажем нищо лошо, просто защото за дъщерята на Джаро се говори или хубаво, или нищо. Няма Джаро, няма Мар. Ей, какво е да си дъщеря на мафиот, не знам. Много я харесвам, аз имам снимка с нея. Не, че не се имам за талантлива, млада и красива. Може би не толкова млада вече, но важно е как изглеждаш. Кой ще ме коментира? Страхотна. Това е актриса и не ми е изкуствена, не ми е много хубаво и направо си играе, силно присъствие има. Йоана Темелкова е универсален боец, защото с еднаква лекота може да изиграе и мафиотска дъщеря, и Ана Каренина. Резултатът винаги е един и същ – разтоптени мъжки сърца. Ами да си на театрална сцена е доста по-особено. Там имаш един момент и той е тук и сега, т.е. не можеш да направиш втори дубъл, което пък е обратното при сериала и при филмите, понеже сега, докато гледам сериала или филмите и така нататък, си казвам, ах, тук можеш по друг начин да стане. Няма как вече да го направиш. Няма да забравя вечерта, която ми се обади Димитър Митовски и ми каза, Йоана, избрана си за ролята на Мия. Бях сама вкъщи, само с кучето. Мисля, че целият блок разбра. Тя е от актрисите, които трябва да й дават силни роли. Тя не може да бъде бавачка, не може да бъде някъде леки роли, такива преходни. Тя трябва да бъде главна роля във филм.
и трябва да бъде силна ролята. Пето място за свежото лице на родната театрална и киносцена Йоана Темелкова. И скоро я очакваме отново да съблазнява малки и големи от малкия и големия екран. Ако Казанова беше срещнал Йоана Темелкова, със сигурност щеше да се потисне с нашата моногамна хубавица. Виж, щяхме да се позабавляваме как би му скрила шапката стърлетката на следващата позиция. Я да видим. Снежана Макавеева. Секси бунтарката на родната театрална и киносцена знае какво продава, но към него е решила да прибави и талант, и актьорските уроци на Ивайло Христов. Снежана Макавеева е много сладка, бе, много е готи. Много я обичам. Тя ми харесва, защото е хулиганка. Аз обичам такива хулигани. Това ми е наистина една от любимите актриси. Пара, където не може да кажа, направо ми е, казва ти, че я издявам. Още на 16 години Снежана обикаля Тайван, Китай и Япония, където работи като модел. Очевидно това са били силни години, защото по това време е арестувана в Милано с три обвинения. Ами да, някакси не се изненадвам. О, да. Снежана е чисто луда. Няма какво да се... Снежана е чисто луда. Това е жесток дивак. В смисъл, ужасно ми харесва. Аз винаги съм искала така да бъда абсолютно непокист и никога не съм успяла, а тя го прави и ужасно много се възхищавам с това. То с нея няма как да ти е скучно. Тя просто е свободен човек. Освен като модел, Снежана работи и като танцорка в небезизвестния балет Сатен. Артистичност плюс пластичност са гарант да си душата на мъжката компания. Затова и много бързо свързват Снежана с почти всеки мъж, с когото работи. Така, трети курс ме, мисля, че трети курс бяхме и изучаваме следния предмет – фехтовка. И Снежана остава на поправка. Цяло лято седим в София и с едни пръчки, понеже не можем да се качим, академията е заключена. С едни пръчки, викам, напред, назад, така, ръката горе. Давай сега, ча. Снежана е върха на сладолед за мене. Честито четвърто място за Снежана Макавеева и да разгръща все повече и прелести, и потенциал. И от двете има по-много. This life is more than just a read-through. Кои са трите млади български актриси, които застрашават доминацията на класиците? Ще разберем веднага след рекламите. Значи, наистина не знам. Не знам какво им стана на тези хора с тези матраци, с тези възглавници. То това има демографски срив заради това нещо. Ами то тези спални не са направени само да спите върху мемори пяна на тях, но мъкни сърце, покрито с от кутюр и кадефена кожа. Нека видим сега кои родни хубавици заеха позициите от 10 до 4 в класацията ни, посветена на новата вълна актриси в киното и театъра. Десетото място остана за момичето, което не влезе в надвис, но влезе в българските сериали с летящ скок – Даяна Ханджиева. Деветата позиция се падна на една екстравагантна млада дама, която не спря да следва своите посоки – Борислава Стратиева. Осмото място пасна по мярка на хубавицата, която действа като коктейл Молотов за мъжките страсти – Лиляна Станаилова. Седмата позиция остана за изкусителката, за която всички се чудиха къде е, но който я намери, иска да я остави за себе си – Евелин Костова. На шесто място остана артистичната прависка Боряна Братоева. А петата позиция зае момичето, което може да изиграе едновременно и мафиотска дъщеря, и Анна Каренина, Йоана Темелкова. На крачка извън почетната стълбичка остана момичето, което подлуди азиатските подиуми и италианската правосъдна система – Снежана Макавеева. А ето и кои са изкусителките, които флиртуват с камерата, като Дейвид Копърфилд с тесте карти. Рая Пева. Знаехме, че е завършила надвис, но ни изненада, че тази хубавица не е попаднала в коса на Стефан Данаилов, защото, както е известно, мастърът разбира от красиви жени поне колкото от кино.
Да. Аз какво мога да кажа за Рая Пеева? Нямам какво да кажа за Рая Пеева. Тя е прекрасна. Аз не знам, имам чувство, че ние сме свързани по някакъв начин. Наистина. Оле, Рая! Аз не я познавам лично. Обаче това момиче ми скри шапката. Страхотно е, супер много ми харесва толкова. Всеки път, като я видя, като видя нея на сцена, и е така седя. И аз директно се усмихвам. Малко след като се дипломира, Рая Пеева влезе в пещите обувки на Лея Иванова и заслужи много похвали, целувки и селфита от председателя на кинофестивала в Москва. Към Лея Иванова имам така една особена, не знам, емоционална връзка и може би това е, като гледах този филм, беше супер, не знам, много ме докосна. И тя много добре се справи. Първи голям филм с Рая Пеева. Докато снимаме филма, Рая Пеева идва в младежки театър Николай Бинев, където аз съм от така една година или колко не помня от някакво време. След това започваме да снимаме Скъпи наследници, където аз разбирам, че ще си партнирам основно с кого? С Рая Пеева. Започваме репетиции в театъра. С кого? С Рая Пеева. Взимат ни интервю. С кого? С Рая Пеева. Да не сте скрили някъде отзад. Дано в киното не е като при картите и като ти върви с хубави роли, да не ти върви в любовта, защото госпожица Пеева е на път да направи бухема Явор Бахаров порядъчен мъж. Така ли? О, бро! Ах, той е Явор. Точно на такава ми прилича, на хипарка, на бунтарка. Ми той да ти каже, Явор ма е такъв. Аз ги представям двамата на къмпинг. Някъде в дивото, палатката, китарката, огъня, приятелчета и да си пускат. Бронз за красивата Рая Пеева и дано скоро я видим отново в надписите на голям екран. Значи, искам да ви кажа, че не е лесно дебютът ти на голям екран да е да влезнеш буквално и преносно в пеещите обувки на Лея Иванова, но пък с такова начало няма как да не те чака бляскаво бъдеще. Съдба, която безспорно изглежда неизбежна и за талантливото изкушение от номер 2 днес. Лорина Камбурова. Амбициозната актриса изгрява с ролята на провокативна тинейджърка-бунтарка в сериала «Връзки», а сега затвърди сексапилното си присъствие като претендентка за сърцето на Орлин Павлов в ТВ-сагата «Скъпи наследници». Анчето. По-известна като Анчето. Много е естествена, много е истинска в това, което прави. И абсолютно си заслужава да си в тази класация до всички нас. Не мога да повярвам какви актриси се появяват. Много добре, много направо. Аз съм очарован много. Лорина е главно действащо лице и в хорор сериала Night World, дело на български продуценти, който за първи път получи доверието на американската филмова мрежа, гиганта Netflix. Много и завиждам. Браво. Тя много снима. Много снима и то чужди неща, което винаги ти дава едно друго ниво на опит. Хората някак си се почват да се отварят, да не си поставят граници. Актьорите специално да не си поставят граници. Тук в България сега трябва тук да се борим. Трябва да се мисли много отворено. Те търсят различно, нашите са различни, имаме различно излъчване. Вече много чужди продукти започнаха да идват тук да снимат. Според мен нищо чудно да си харесат някой да го дръпнат направо да го откраднат. Всъщност, Лорина се справя изключително добре и като певица, като успява да пълни уютни софийски клубове за ценители. Тя е музикант. О, е, това е супер! И като певица, и като актриса, и като модел става. Просто това е да си артист. Нашата професия отключва много, много неща. Включително много таланти отключва. И дано скоро чуе And the Oscar goes to... Освен успешните роли в киното и телевизията, Лорина Камбурова има честа и да играе не кой да е, а България в клиповете за Европредседателството. И може да и признаем, че изобщо не иличат тези 1300 години и отгоре дори. Толкова за среброто днес, защото е време за химна и за голямата победителка в днешната класация за изгряващи родни актриси. Злато, ти си!
Анжела Недялкова. Големият троден дебют на световната сцена. Бунтарката с штур поглед, която първо покори всички като аве, а после очарова и британското кино. Безапелационното, да, първо място. Това е наистина момиче, което стигна много далеч. Първо супер е. Аз на кое бях? Много финно работи. И доколкото знам, това, което направи с Трейнспотинг, беше наистина огромен успех. Анжела, макар и не с актьорско, а с операторско образование, успя да накара критиката да я забележи още с епизодичната й роля в култовия филм «Източни пиеси». По-късно игра и във филма «Райска стая» – холандското предложение за Оскар за чуждоязичен филм. По света се цени точно тази естествена нейна красота, която има. Те са съвсем други нашите, нали, всички са боснали малко устнички, така, нали. И айде, чантичката, екстеншнчето. Според мен тази вече мода отминава. Сега ето тези млади актриси, всичките до този момент, които изредихме, те ще прокарат едни нови неща. Според мен и нова визия, и нов начин на мислене, и нови ценности, което е супер. Безспорно обаче, най-големият пробив за Анжела е ролята и в продължението на британския култов филм «Трейнспотинг». Още по-големия пробив, чисто в личностен план, е да се целуваш с Юан Макгрегор, за което биха завидели 80% от жените и 30% от някои мъже. Малко и завидях за тези сцени с Юан Макгрегор. Дори не мога да си го представя, разбираш ли? Въпреки че аз съм сигурна, че тя далеч не е мислила за това в този момент. Много, много, много талантлива. И да, печели, че е все още много млада, в същото време вече стигна на доста високо ниво. И освен да й пожелаем успех, и от Дани Бойл само нагоре. Злато за Анжела Недялкова с пожелание, както пее големият фен на Трейнспотинг Роби Уилямс. Тя да говори, а Холивуд да слуша. Много ни харесва бунтара, който живее в красивото тяло на Анжела Недялкова. И сме сигурни, че с този талант и още повече късмет скоро ще чуем, че Трейнспотинг е онзи филм бе, в който играе Анжела Недялкова. Това беше всичко за днес. Видяхте 10-те най-успешни млади звезди, представени от една вечна звезда. Истинска възрастна, но вечна, наистина. От тук са произлезли много светове. И да знаете от мен, не слушайте много-много вътрешния си глас, защото понякога се оказва, че спира да ви съветва само със специална рецепта. Чао от мен!